Паула по принцип е много яка, красива, умна, талантлива, танцува уникално, латино, модерен балет Алексия и MTV. Също така пее хиперяко, много е фотогенична и учи в музикално училище, което е също много яко. Даяна има хиперяко име, много я завиждам за това, защото просто много харесвам това име. Тя също е много яка, красива, умна, също играе яко латино, модерен балет Алексия и MTV. Ходи да пее също във Варна, не съм я чувала как пее, но сигурно пее яко. И също така е много забавна. Ивона не я познавам кой знае колко добре, но също е много хубава, красива, танцува, пак Алексия, за друго не знам. И е много също е фотогенична.